И здравейте потребители от Опаска Котара и днес играем в един сервер в Roblox, който искам да бутон D. Ако не съм аз, много знам кой ще активирах. Добре. Човекът. И добре, аз тук. Име на сервера ще има в описанията и откъде можем да се стегнем Roblox. Така. Да знаете, Roblox е безплатна игра. Не мисля, че има купена. Тъй като един мой приятел се беше купил. Тогава се бях чудил яката. Добре. Така, за моя живот, за тези живота не ме интересува. За моя лично моя. Трябва да си... Така. Добре, успяхме. Това е хард. Има 4 бутона. Най-трудното. Трудността е повишена. Манкаво. Водата идва. Добре. Би трябва това да е така. Не, плиз. На косо, дами и господа, на косо това беше феноменално. Възхитално. Добре, това беше адски много трудно и много измъртелно. Така че не знам дали ще мога да видя на хард още един път. Но ще се опитам. Долу. Хайде. Сервера е доста забавен и няма да успея. Само това ниво е адски много гадно, че да не кал. Дори да имате моите умения на някои про-уменията, пак ще умрете. На про-уменията няма да умрете, но къде се? Мои си логики. Какво? Она е читърка! Как? Той е читърка, как? Мъзъка си. Те са. Добре. Камон. Това се да ме гличне таз. Гадно. Добре. Тя успя да ме гличне. И ще отидем на хард още един път. За последен път. Ако спечеля, ще продължа да стоя. Ако не, трябва да продължа. Идеята, че не бях снимал толкова си дълго време е заради един ютубър, който беше написал в коментарите. Стига копира другите хора и игрите им за поредици. И аз се бях обидил доста и спрях да стигна толкова дълго времето. После един мой фен, така да се каже, който ми следи YouTube канала, ми каза защо се отказа от това всичко. И аз му разказах и той ми дъхна доверие да снимам още един път. И да продължа да си снимам. Така че... За това. И добре, сега чакаме да се освободи арена. И коровата, дето пише. И тук... харта е готова. Харта арената е готова. Значи той има easy, което е най-лесно, medium, средна повишена трудност и хард най-трудното. Но за мен изото е прекалено лесно. Medium ми беше преди като изито и добре, надявам се да не умрем това.
И да, ще умрем, защото те са гличари. И добре, стига толкова с хард. Но ще отидем на медиум. Дай, газ. Газ. Добре, тук сме. И здравейте. И така, започваме. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Страх ме! Не, няма да слизам надолу. Не! Така, тук няма да загубя. Тук мога да загубя или по невнимание, или по нещо друго. Аз от тук голям проче няма да загубя. Аре, дай ми път. Пак ти ме 4 минути. Имам купа! Имам и някакъв кристал, който не се вижда. Да мога така да ви обеся. Да ви душа, не тук. Сварахте идеята. Гадо! Добре, ай гледайте се работата. Аз тя хил. Мамка му. Някой да отворя проклетия бутон. Не да го отворя. Да, такова проклетия бутон. Човек, който такова бутона се глича яката. Доста добра начало. Някакъв ми праща тим. Аз я го отцепя. Гадо! Падах. Значи там хора не бива да се спят прошина. Падах. Гадо! И... това ще бъде от мен. Аз бях Кантаро. Вие бяхте моите потребители и до други срещи.